всичко в морето искри, скачат весели вълни. Интерактивен и възпитателен начин за отбелязване Деня на Черно море избра тази година басейнова дирекция във Варна. По инициатива на институцията малчуганите от детска градина Детски цвят гостуваха на Центъра за настаняване от семейен тип в квартал Владиславово. Тук живеят деца с множество тежки увреждания, част от тях са незрящи и за тях е много трудно да посетят делфинариум или някакво друго такова мероприятие, тъй като не биха могли да видят, да се насладят. Децата от ОДЗ 11 Детски свят, които много често идват при нас, дойдоха, изпяха песнички, казаха стихчета и направиха един хубав празник. От 1996 година Международният ден на Черно море се отбелязва на 31 октомври. На тази дата преди 17 години правителствата на черноморските държави подписват стратегическия план за Черно море, с който приемат, че замърсяването му създава рискове за всички гранични страни. От тогава насам учените отбелязват известни признаци на подобрение в опазването и възстановяването на водния басейн, но критичната граница все още не е преодоляна. Последните 2-3 години страшно много стада има от делфини, което е добре. Значи чистотата на морето по принцип се е възстановила. Най-сериозна заплаха за екосистемата на Черно море са свръхуловът на риба, неустойчивото развитие на крайбрежието и замърсяването. Защо обичаш морето? Защото има риби в него. Какви риби? Малки и големи. Знаеш ли как да пазиш морето? Да. Как? Забравих. Да го наблюдавам. Да го наблюдаваш да не прави бели? Да. Всеки от нас може да помогне за опазването на Черно море, напомнят от басейнова дирекция. Необходимо е само да не оставяме боклук на плажа, да не изхвърляме безразборно найлонови торбички и да не изливаме мазнини и опасни химикали в канализацията.